Съдийската бригада кара сега футболистите да поздравят публиката и помежду си сега ще се поздравят и самите футболисти. Витору с интересен екип, който в средата е бял, отпред и отзад бял, в страни, където са късите ръкави на играчите, е в тъмно, както тъмни гъщета и тъмни калци, докато Левски в традиционния си екип. Боян Юргачевич също би казал традиционния си бял екип, румънският вратар Тордай е в изцяло зелен екип. Започна контролата между отборите на Левски и на Витору. Матч, който следим по ТВ Левски за вас. И топката е пратена към Черна. Черна с нея. Извеждаш добър пас към свой съотборник, който е леко в ляво. Какво ще направи той? Ватрусо. Ватрусо пуска там. Боян Юргачевич се намесва. Бедоя към Прохаска надясно. Прохаска тръгва напред с топката. Пуска отново на Бедоя. Той е до от линията. От дясно на атаката. Връща отново на Прохаска, който центрира. Защитник изкарва топката в ъгофудър. Минев пуска на Бедоя. Бедоя тръгна да прави финт, подхлъзна се, отнеха му топката, възможност за атака. Това е Лукас. Лукас търси и намира свой съотборник на дясно по нападението. Центрирана топка, шут от воле и право в ръцете на Юргачевич, който за момент пропусна. Разиграва Левски, по-скоро Левски откранаха топката чрез Прохаска. Роман Прохаска, има ли нарушение? Да, страничният рефер го даде, главният уважи това решение на страничния трефер. Продължава обаче Прохаска да бъде на тревата. Има някакъв проблем. Отиде до него главният трефер да попита дали трябва доктор да влиза. Да, лекарският екип, начало с доктора на Левски, притичва през терена, за да оказва помощ на Роман Прохаска. Да се надяваме, че няма да е нещо сериозно. Знаете, от вчера Георги Иванов каза, че има оферта към млад футболист от Африка, който му е отправена конкретна оферта. Доколкото разбрахме ние, нигерийски футболист, който играе за юношеския национален отбор на родината си, играе и в Нигерия. Ако той не бъде взет, може би проблем, доколкото виждам, с рамото на Прохаска, показва на доктора лявото си рамо, така че доктор Иванов ще го прегледа. Предполагам, че и ще му каже какво да направи, за да може Прохаска да се върне. Първо, естествено, трябва да напусне терена. Нарушение в полза на Левски. Късо разиграване от страна на Левски. След това центрирана на топка. Там се разминат играчи на румънския тим. Втори играч му се удари в краката и излезне в корнер. Тук късмет, топката минава в половината на Левски. Хаджи играе с нея. Хаджи напред и наляво. Има ли засада? Не, няма. Дигнаха няколко човека от Левски ръка за сада, но няма. Сега Черна центрира. Там възможно за румънците. Кой ще шутира? Никой. Късмет за Левски. Избита топка от Веселин Мейнев. Напред разминаха се няколко играчи. А сега Борабя към Нар. Нар не успя добре да поеме топката и тя му бе отнета. Върната към вратарата. Рикошет в Нар и за малко да влезе в вратата. 0-0 продължава да бъде резултата. И пак румънците през центъра. Минутата е 19 от началото на мача. Шут отдалеч много. Много далеч беше този шут. Минев към Борабя. Дали ще стреля Борабя? Прехвърляш към Нар? Не. Защитата се справи. Прокаска с топката. Какво ще направи? Стигна до гола на Казатопле. Намира Александров. Александров центрира право в ръцете на Арпа Тордайс. Напред търси да изведе свой съотборник от ляво на нападението. Двама от Левски не могат за сега да му отнемат топката. Той я праща силно напред на Казатопле. Там крайна сметка е избита в тъч. Виждате каква добра атака направиха румънците. Черна веднага към негов съотборник. Той веднага пък напред. Добра проява там на централния нападател. Шут! Юргачевич спасява. Избита топка. Какъв пропуск? Топката стига и до Филип. Филип по тревата намира Марин. Марин поема добре и се опитва зад Краев. Краев какво направи? Нарушение на Краев. Съдята ще му даде картон. Жълт картон ще има за Божидар Краев. Пак виждам, че Божидар Краев получава жълт картон в тази 27-ма минута. Флорин Чернът с левия крак, поне според запсилката, която виждам, че е застанал да направи. Сигнал на съдята към далечната града. Там успял румънски футболист да шутира с глава. На капитанът ще направи забележка на Флорин Чернът, а пък Хаджи говори с някой от трибуните. Някой явно му каза, че да бъде по-спокоен или нещо си казаха. Нямам представа, признавам си какво си говорят. Става въпрос естествено за засадите, които вдигат страничната рефер на
от към защитата на Левски. 35 минути от началото на двобоя, вече по-добре се виждат играчите на терена, осветлението се засили. Има ли нарушение срещу Краев? Нарушение на Николица. С Николица, прощавайте ме, но мисля, че може да се премерим така, кой колко килограма е. Александър Емилов Александров, той търси Бедоя. Бедоя към Прохаска. Роман поема топката и я владее. Добър пас в Краев. Краев тръгва напред, дали няма шутира? Не, на Минев. Минев нагъл наказато прави. Центриране на Минев, няма кой да засече топката и тя ще излезе в аут. Веско Минев, остро центриране, но скритата девятка виждате на повторение. Франсис Нар леко е нисък, за да изпълни точно в този случай ролята на централен нападател, да се извиси и да засече топката. Лукин към Бедоя, испанецът напред към Борабя. Борабя връща към свой съотборник по-назадни позиции. Стига до Александър Емилов, Александров топката. Той задържа, пуска по тревата Нар. Нар дали ще избяга? Нар там преодолява вратара. Нар, Нар продължава да въде топката. Какво направи Нар, вместо да шутира към вратата? Тръгна да търси Краев и топката премина. Ето го най-чистото голово положение за Левски. Сега Краев отне топката. Бедоя с нея. Бедоя пак към Минев. Минев обаче там по-висок е. Гулон. Главният съдя отида при Джика Хаджи. Има показва, че го гони. Главният съдя гони Джика Хаджи. Джика Хаджи спомена майка му без въобще да се замисли. Джика Хаджи продължава да упорства. Главният съдя, един от помощниците, Веско Минев сега отива да казва на рефера да не го закача. Веско Минев се застъпи като капитан на Левски, но главният съдя му писна на това да слуша Джика Хаджи непрекъснато и иска румънският треньор да се махне от резервната скамейка. Аз си мисля, че не пречи на никой, естествено, много шумен Джика Хаджи, но си е такъв потерян темперамент. И треньорът, и капитанът на румънският тим, Чернат, Форин Чернат, отиде там да говори със съдята, непоколебим е главният рефер. Веско Минев се дръпна, съдята продължава да иска, затова и не се играе. Иска Джика Хаджи да се махне от мястото пред скамейката на румънският тим. А иначе минутата, в която изгонен Джика Хаджи, това е 40-та минута. Продължава съдята да седи и да чака вече 30 секунди и повече не се играе. Джика Хаджи ще трябва да се качи някъде на друго място, но не и на трибуна, не и на скамейката на румънския тим. Съдята, трети или четвърти човек от румънския щаб отива да говори с него и продължава да настоява, че е изгонил Джика Хаджи. Дали няма да се стигне и до прекратяване на матча. Виждам, че други от румънския щаб говорят с някой отзад мен, може би някой от шефовете на Витору. Минута вече не се играе. Продължава съдята до упорства, че е изгонил Джика Хаджи и той ще трябва да напусне скамейката. Чернат, капитанът на Витору, е там. И той иска, както и преди малко Веселин Минев, да бъде оставен Джика Хаджи. Пак отива Веско Минев, иска да говори с рефера. Не поколебиме този съдя, ще го опитах се преди матча. Съдиите до последно бяха някъде по етажите и не можах да му запиша името, но сега пак и двамата капитани са се съюзили, но съдята отива към скамейката. Съдята дали пък няма да отида да дръпне Джика Хаджи, както го направи в началото. Естествено, съвсем леко, 2 минути и половина не се играе. И футболистите естествено ще истинат. Загряли се и това продължаване на упорството от една страна на Джика Хаджи, да не иска да се махне оттам на главния съдя, който не го виждам в момента, защото е на скамейката. И Веско Минев отиде. Веско Минев отиде там. Веско Минев май успя да... Сега пък показват на Николица крака нещо. Бедоя, Бедоя е далеч. Надявам се, няма да тръгне той да дава. Краев се приближава към групата, която около съдята. Борабя е третият от Левски. Николица е един. Чернат е другият от Стяла. В крайна сметка играта ще се поднови. Успява да задържат румънците топката чрез Хаджи. Хаджи. Янис Хаджи, Веско Минев го ритна. Сега ще има жълт картон за Веселин Минев в гръб ритна Янис Хаджи. Атака сега за Левски от ляво. Веско Минев с топката по диагонал. Търси Борабя. Ще стреля ли? Спри си топката. Успява да преодолее румънски футболист Борабя. Шут сега от крака на кой там топката. Щеше да излезе в аут. Добре до тук. Румънците разиграват топката, пък чувам, че Стойчо Стоев иска от неговите. Шут сега на
номер 25 или е този футболист. Сега е сипана топка напред, пада там играч и нарушение. Какво нарушение даде тук съдята, да видим дали е извън наказателно поле или вътре в наказателното поле. Отвън ще бъде, така че нарушение срещу номер 25, Аурелиан Чито. Чакаме съдийски сигнал, петима плюс двама от Витуро, сигнал на грузинския трефер, Янис Хаджи сега се засила с десния крак, ще шутира шут в главата на някой от Левски, това е Сърджан Лукин, който падна от удара, но пък прати топката напред, Голон сега, Голон се готви явно да играе, Харолд Голон за ръгби, прати някъде топката на 10 метра, можете да се убедите сами къде отиде топката след изпълнението на Голон. Сега Божидар Краев. Божидар Краев какво ще направи? Не, не видяха Прохаска, който вдясно беше Сайм. Можеха на Прохаска да пуснат. Прохаска срещу четворката Филип. Върната топка към Юбоян Юргачевич. Той силно напред прати. Там успяха румънците да спечелят поне за момент, но в крайна сметка фал даде съдята в полза на Левски. Определено по-спокоен е Джика Хаджи. Мисля си, че е имал разговори на полувремето с главният арбитър от Грузия, който се казва Леван Кварацхелия. Кварацхелия. Има проблем с играча на Левски. Доктора влиза на терена. Доктор Иванов отива да оказва медицинска помощ. Играта ще бъде за малко спряна, да се надяваме, че ще стане този футболист. Няколко човека, най-вече главният съдия ми пречи да видят кой е легнал там, но ще стане. Веско Минев би трябвало, поне не го виждам между тези, които са прави. Да, Веско Минев сега вече, след като се махна главният арбитър, казах ви, достатъчно висок. Веско Минев има проблем с глезена на единия крак, но мисля си, че след малко ще се върне. Бави се Чернат, центрирана Чернат. Там топката, кой стигна, шут и спасява. След това втори шут и пак спасява на два пъти. Първият път със сигурност Юргачевич спаси, вторият път дали не се намеси и Сърджан Лукин. Чернат продължава много добре напред към Ганя. Ганя по тревата, вътре в наказателно поле, намесва се Ради Цонев и избива напред. Побеснява тук Джика Хаджи, че румънците нямаше кой да завърши тази добра атака. Сега сигнал, центриране. Там успява да избие Юргачевич топката. Кой ще стигне първи до нея? Румънски футболист връща силно назад, което дава възможност на Юргачевич с ръце да изтласка, както се казва образно, своите съотборници по-напред. Каква грешка сега на Прохаска? Върна топка без да вижда, че има играч на румънците. Но успяха да избият Божидар Краев. Сега Божидар Краев сам продължава, преодолява много добре номер 21. Това е боли Краев. Сега търси някои от своите съотборници. Пред Нар успява Николица да избие с глава. Нар стига топката до тъчлинята и я връща назад. Добра контратака за Левски, но без завършващ удар. Сега удар отдалеч. Никакъв проблем за вратарят Тордай. Атака за Левски. Възможно сега за Мики Орачев. Центриране. Там успява Голон да избие топка. Какво ще направят? Върната към Бедоя. Бедоя след това намира Янев. Шут на Янев право в ръцете. Добър удар. Атака за Левски. Възможно с центриране. Топка. Вратарят само е докосна и успя да я улови. Така че никакъв проблем. Александър Емилов Александров стига до наказателното поле. Центриране. Там успява играч на Левски да уведе. Завъртя се. Сега шут на Кабов. Много добро изпълнение на младият Атанас Кабов, но при обръщането си прати топката над напречната града.